Здравейте, вие сте с Аудио Свят. Ако ви харесва този клип, ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Учебните занятия бяха в училище. Сега сме пълноправни участници в играта на живота, а наш противник е човешката посредственост. Безинтензивна и обмислена дейност, бурените на неуспеха запълват всичко и ще разрушат даже малките плодове на прогрес, които сме постигнали със своите усилия. Не можем да си позволим да чакаме 2-минутното предупреждение. Не можем да си позволим да чакаме, докато стане ясно, че планът на играта не работи. И не можем да си позволим да чакаме последните удари на часовника, за да започнем интензивно да използваме възможностите на живота. Длъжни сме сами да си отправим призив да стъпим на ново ниво на мислене и да се стремим към нови постижения. Длъжни сме сами да се заставим да съблюдаваме новата дисциплина, длъжни сме да си изработим ново отношение към живота, което ни мотивира и вдъхновява останалите. Не можем да чакаме на главата ни да се изсипе някаква потресаваща възможност, преди да заставим себе си да бъдем сериозни. Длъжни сме да виждаме своите сегашни възможности и да ги използваме. Длъжни сме да им вдъхнем своя талант, своята сила и да разкрием всичко, което можем да направим. Не можем да си позволим да съсредоточаваме вниманието си на опасностите от риска във всяка възможност. Обратното, длъжни сме да се хванем за онази възможност, която е присъща на всеки риск, съзнавайки, че понякога рискът да тръгнем е страшно необходим, за да се изявим и да видим колко далече можем да стигнем. Вие можете да го направите. Можете да промените живота си, просто започвайки да изработвате в себе си ново чувство на отговорност. Помнете, часовникът тик-така. Способни сте да постигнете всичко, каквото поискате, ако започнете още сега. Да постигнеш успех и щастие е лесно. Но също толкова лесно е и да не го направиш. Окончателният резултат от живота ви се определя от това дали сте направили много грешки в съжденията си, повтаряйки ги всеки ден, или сте посветили живота си на ежедневно изпълнение на няколко прости правила, правило да укрепвате и разширявате вашата философия. Правило да изработвате по-правилно отношение към живота. Правило на въвлеченост в поинтензивна и последователна дейност, която ще ви доведе до постигането на по-високи резултати. Правило да изучавате резултатите си, за да можете по-обективно да оценявате бъдещето. Правило да живеете по цялостен живот и да влагате целия си жизнен опит във вашето по-добро бъдеще. Това е онзи избор, където можете да използвате таланта си и енергията си, проявявайки чувство на отговорност и непоколебима решителност. Нека отделните фрагменти от мозайката на живота ви плавно се съединяват и вие ще можете да се наслаждавате на картината на този завършен шедьовър като резултат на непрекъснатото усъвършенстване на фундаменталните основи на вашия живот. И нека усилията ви и резултатите ви да са повод за това, един ден някой, който е пожелал да изрази мнението си за вашето съществуване, да каже само една проста фраза: добре направено, добър и верен слуга.